Гедебоб задържа киберпрестъпник. Извършителят е осъществил нерегламентиран достъп до бази данни на финансови институции и различни юридически лица. Мъжът, който е с предишни криминални прояви, се е свързвал с представители на фирмите с искане за откуп в криптовалута. При проведената акция на два адреса в Пловдив са иззети относими към предмета на разследване мобилни телефони, компютърна конфигурация, преносими флаш памети и криптовалута. Мъжът е задържан за 72 часа. Разследването по случая продължава.